Здравейте, пичо, аз съм Криси Гейминг БГ. Здравейте, пичо, аз съм Криси Гейминг БГ. Днешния клип с Дани на Майнкрафт. Какво бе? Нищо. Сега не можем да се свържеме. Ма ти трябва да влезеш първо, бе. В твой сървър ще играеме. Добре. Кой так? Там ми врата в тях. Какъв е този скин, бе? То като някакъв от Mortal Kombat. Паса. Че ме отрофи. Hi, my friends. Ай, Къде е къщата, бе? я искам да се видя. Искам да се видя. О, какъв съм як. Врати си главата като. О, друг шоу. Мина пред мен. Са, да вземаме дърво. Айде, идвай, бе! И... Стой, че копчетата са ми малки. Да, стим да вземем дърво. Ай. И после ще правим къща нека. Де ти голямото дърво. Лирна. Бррр. Бррр. Колко дърва мога да направя такова, как се правят неща? Крафтинг тейбъл. Да. 4 дървета. Обработени. I need you, no. Let me walk. Къде си, бе? И дървата. Какво? В момента къде си? Видях. Аз ще убием сета за храна. Дайте абонат за Криси Гейминг БГ и му гледайте малко повече клиповете. От едно дърво събрах 8 дърва. От едно дърво събрах 8 дърва. Долу в коментарите напишете кой е по-умен. Защо? От едно дърво. Извинете, без да искам да стиснах това куче. И излезна в Майнкрафт. Sorry, baby. Sorry. Броб сама. Ще ядем пилешко за вечеря. Може и свинско. Само в KFC? Аз днес може да спа в Дани, брат, в тъпче. Правя! Какво? Хора, и аз имам клипове. Абонирайте се за мен. Какви? Мистер Дани Гейминг БГ. Няма да копираш видео. Ди, коня! Какви са ти клиповете? FIFA. Къде си, бе? Трепем коневе. Къде си, бе? Тук съм. Дай дърветата да направя. Чакай само да ги отработя. То отработа с тебе.
И още малко да взема. По-тъмно тук. Под. Айде бе! Чакай, Аз го щупих първи. аре бе! Щастник. Какво правиш? Само ли? Дай дърветата. И сега само да ги отработя. Отработа. О, добре. И сега ще ти питам. Кой бие прото? Аз съм да прото. Я да ме би! Сори, без да иска. Аре, правим къща на дърво. Теж? Аз не мога. Ама ти прави. Аз мога. Добре, айде. Лекси ли не едно? И ето ни пак след кратка пауза, само братовчет ми да ни да направи къщата на дърво. Хало! Въпреки, че се стъмва, трябвало да сложим някакви точки или нещо такова. Затова бихме решили малко да спрем и затова да сложим торчове. Сега къде си? Ада. Къщата. Откъде се влиза? Сега там нищо не се вижда. Затова би ли спрял за малко клипа? Само за малко. Защото трябваше да направим и неща. Ето ни пак след кратка пауза. Извинете, че направихме така две паузи, но трябваше да намерим торчове и да направим къщата. Здание. Братовче. Айде, лягай, защото трябва... Ако... Стой си? Какво правиш, бе? Бъгна. Знам. Аз вече видях. Аре, бе, що ли става? Това е тут с дърво. Има паяц, когато. Аре, бе, не иска да лега. Стой. Чувам някъде пая. Паднах и излезнах от къщата. Фак. Пизиска, паднах от прозореца. Чуваш някъде паяк? Моето легло къде е? Не знам. Какво правиш, бе? Аре, вода лягаме, бе. Но ти се буташ мене. Ох, човек. Аре, лягай. Ма не иска. Това легни на моето. Не става. Тогава излезни от царва, легни плячка. Блято. Добре, извинете хора, но ще излезнем от сървъра на Дани, защото нещо не иска да заспивам и после пак ще влезнем. Уреуи. О боже, и то клип стана на нищо. Уреуи, Вече ще няма. Не ми изписал, че си
разбият вратата. Умри, бе! Говеда. Бързо, затваряй паяк! Хайде, затваряй! Ако му напая, кой не ме влезе. Как ще ги смажем? Мама. Вика, мана. Чакай. Легни си, аз ще се заема. Пай! Бързо. Те ми сбутаха. Ела, бе. Сори, искам да бием зомбита. Ето. Леве. Я да видим сега. Пак не става. Легнах. Добре, аз идвам. Което да сменяме. Това си ти. Да, знам. Ма аз не спа. Спиш. Не. Аз спа. Нали са спа? Погледни леглото. Да. Сега вече е нормално спене. Аре, лагай. Трябва да разбираме клипа. Добре. И хора, това беше от Криси Гейминг БГ. Абонирайте се за него. И това беше всичко от мен. Аз бях Криси Гейминг БГ. Абонирайте се, давайте лайкове нагоре, палчета.